някой сте чували, че закуската е най-важното хранене за деня, но дали наистина заслужава тази титла? Останете до края на видеото и ще разберете. Или ще изям и вас! Твърди се, че закуската се смята за незаменима, поради това, че ни предоставя енергия да започнем деня и също така забърза метаболизма ни. Изследване от 2016 година, което анализира ефектите на пропускането на закуска, показва, че няма разлика в базовата скорост на метаболизма между групата, която консумира закуска и групата, която я пропуска. Установява се обаче, че групата, която е закусвала, е изгаряла повече калории през деня от физическа активност. Докато групата, която не е закусвала, е изгаряла по-малко енергия през деня от физическа активност. Като това може да се обясни от факта, че когато не даваме енергия на организма ни чрез пропускането на закуската, той като защитна реакция се опитва да се съхрани и ще се движи по-малко, за да изразходва по-малко калории през деня. Ако спрем с разсъжденията до тук, излиза за сега, че тези, които закусват, би трябвало да печелят. Но въпреки, че групата, която е пропускала закуската, са изгаряли по-малко калории по време на деня от физическа активност, то те за целия ден са приели по-малко калории, което компенсира това, че през деня са изгорили по-малко калории от активност. И по този начин нещата горе-долу се уравновесяват. Все пак е важно да отбележим, че повечето хора, когато пропуснат закуска, голяма част от тях компенсират част от пропуснатите калории в по-късните часове на деня. Но това компенсиране не е пълно. Като в същото изследване е установено, че групата, която е пропускала 700 калории от закуската, е преяждала или компенсирала тези калории със средно 161 калории. И по този начин, на края на деня, тези, които са пропуснали закуската, са изяли с около 539 калории по-малко от тези, които са закусвали. Но тъй като тези, които са закусвали, са изгаряли повече калории през деня, а тези, които не са закусвали, са изгаряли по-малко калории през деня, се заключва това, че нещата се уравновесяват. Така че съвета ми към вас е, ако се събудите и имате апетит да закусвате, то го направете. По този начин ще намалите чувството за глад и ще може по-лесно да се контролирате през деня. Но ако нямате голям апетит сутрин, както и при мен, в такъв случай е по-добре да пропуснете закуската и в по-късните часове през деня ще може да си позволите по-голямо количество храна и да задоволите апетита си. Така че в крайна сметка яденето или пропускането на закуската не е главната причина за загубата на килограми. Свалянето на килограми, както казвам в почти всеки мой клип, зависи от нашият калориен прием. Ако приемаме по-малко калории, отколкото изразходваме, то ние ще сваляме килограми. Та ако, например, сте забелязали, че пропускайки закуската, вие приемате по-малко храна през деня, това може би е добра идея за вас. Но ако сте забелязали обратното, т.е. че когато пропускате закуската, вие през по-късната част от деня прияждате, това не е най-добрата идея за вас. И както казах преди малко, опитайте се да слушате тялото си. Няма нищо магическо в тази закуска. Просто при някои хора може да е от полза, а при други не чак толкова. Затова се хранете така, както сте забелязали, че най-лесно може да поддържате калориен дефицит. Има случаи обаче, при които закуската може да бъде полезна и препоръчителна. Например, при хора, които имат нарушен глюкозен толеранс, е по-безопасно да не пропускат своята закуска, за да имат по-добро регулиране на глюкозата през целия ден. Това най-често са хора, които имат диабет или инсулинова резистентност. Инсулиновата резистентност е състояние, при което клетките в мускулите, масните клетки и черния дроб не реагират нормално на инсулина. Тоест, тялото не може да използва глюкозата, която се намира в кръвта. Относно представянето ни по време на тренировките сутрин. Повечето хора имат повече сила и се представят по-добре по време на тренировките, когато са имали някакво предтренировъчно хранене. Все пак има и такива, които пък се чувстват по-добре, когато тренират на гладно. Тук отново трябва да експериментирате и да прецените за себе си как ще ви бъде по-добре. Колкото до покачването на мускулна маса и телесната ни композиция, може би е добра идея вместо да тренираме напълно на гладно, да приемем поне малко количество протеин преди тренировката. Това ще ни подсигури, че стимулираме максимално мускулния протеинов синтез.
По този въпрос все още няма достатъчно ясна информация, затова основното върху което може да се съсредоточите е да си спазите необходимият прием на протеин общо за целия ден, както и другите макронутриенти, разбира се. Все пак, ако решите да тренирате на гладно, приемът на храна непосредствено след тренировката е изключително важен, за да може да подкрепите мускулно-протеиновия синтез, от който зависи растежа на вашите мускули. Не се наблюдава особена разлика в свалените килограми при тези, които закусват и при тези, които пропускат закуската. Затова, ако имате апетит сутрин, то закусвайте, защото това може да ви помогне да контролирате по-лесно апетита си през деня. Ако пък не се чувствате гладни сутрин, то по-добре не се насилвайте да закусвате, ами пропуснете закуската, като това може да доведе до по-добър контрол на апетита ви през деня и съответно до по-малко калории, приети през целия ден. Така че пробвайте и преценете за себе си. Ако тренировките ви са след обед или вечер, то няма да има никакъв негативен ефект по отношение на тренировката, защото вие ще имате предтренировъчно хранене преди нея. Ако обаче тренирате рано сутрин, може би е добра идея да приемете поне малко калории, които идват главно от протеин, за да подкрепите мускулно-протеиновия синтез. И все пак важен е общият прием на протеин за деня, както и останалите макронутриенти, за които ви споменах преди малко. Ако имате инсулинова резистентност, е добре да закусвате и да се храните няколко пъти на ден по едно и също време. Като цяло храненето в едни и същи часове, дори да нямате инсулинова резистентност, води до доста позитиви, но това е тема за друг клип. Също така не съветвам деца и подрастващи тинейджери да пропускат своята закуска. Все пак закуската е един много голям плюс, особено ако живеете с вашето семейство, вие може да закусвате заедно и по този начин вие имате едно качествено и пълноценно време заедно. Така че обмислете всички тези неща, казани в този клип, и преценете за себе си. Ей, приятели, това е информацията, която исках да споделя днес с вас. Ако смятате, че имате нужда от помощ и искате да влезете във форма и бихте желали да бъдете наш клиент, то пишете ни на ето този имейл, който в момента излиза на екрана, или този, който е долу в описанието. Ако клипът ви е бил интересен и полезен, ще съм ви много благодарна, ако го харесате. Също така може да го коментирате или пък да го споделите с приятели, защото по този начин клипът ще достигне до повече хора и те ще бъдат правилно информирани. Може да се абонирате за моят канал и да ме последвате в Instagram, който е долу в описанието, тъй като там съм най-активна. Благодаря ви отново за гледането и ще се видим скоро в следващото видео. Сте чували, че закуската е най-важното хранене за деня, но дали наистина закуската заслужава тази титула? Останете на... Закри си лицето, ти казах. Добре, давай пак. Ето, 3, 2, 1. Стига. Сигурно някога сте чували, че... Хайде. Давай. Брат, той е виновен. Хайде. Хайде, 3, 2, 1. Сигурно. Закуска.